Отбелязваме 148 години от гибелта на Васил Левски. Заради COVID-пандемията в София нямаше тържествена церемония, както по традиция организираха панахиди и шествия в страната. Започва разпределянето на антиковид ваксините към личните лекари. В Пирогов разкриха допълнителни пунктове. Кой може да се вакцинира сега? Часове след успешното си приземяване на червената планета, роувърът на НАСА изпрати две снимки от повърхността на Марс. Може ли хората да заживеят там? Атмосферата на Марс е изключително разредена. Всъщност тя е по-малко от 1% в сравнение с Земната. Здравейте! Вие сте с новините в 18. България се прекланя пред подвига на Апостола на свободата. Заради пандемията тази година церемонията беше различна. Без политически речи и изтрупване на хора. Край паметника на Левски в столицата почит отдаде гвардейска рота. Въпреки антивирусните мерки обаче, делото и паметта на дякона почетоха в София и в страната с света литургия, панахиди и факелни шествия. години след гибелта на Апостола. Днешните политици цитираха вечните думи на Левски. Президентът и премиерът използваха социалните мрежи, за да отбележат годишнината. Още от политическите послания днес, сега ще разберем от колегата Николай Минков. Ники, здравей! Добър вечер от българската Голгота. Днес България скърби, днес България се прекланя, днес България си спомня за гения на българското национално освободително движение, за Апостола, който даде живота си, за да се сбъдне неговата мечта за чиста и свята република. Не скончаваме потокът от хора, които днес искат да дойдат на лобното място, да положат венец или цвете, да преклонят глава, да си спомнят. От ранните сутрешни часове и до момента деца, ученици, родители, възрастни хора, дори политиците дойдоха, забравили своето противоречие. Как протече този тъжен за България ден, вижте. Мисля, че е много важно всеки българин да даде почит, да си спомним не само на този ден, че той е един от лицата на България, които никой от нас няма да забрави. Спомняте си какво беше казал поетът? Отечество милолюбия, неговия завет пазя, но себе си, брате, губя тия глупци като мрази. Да не забравяме този велик българин за какво се е борил, за какво е дал живота си и за какво е умрял. Председателят на парламента призова да пазим завета на Апостола. Трябва да черпим сили от неговия дух, от неговата любов към България. Всички трябва да помнят, децата ни трябва да помнят това, което той ни завеща. Идеята за чиста и свята република. И днес, когато коленичим пред него, сякаш се преплитат минало с настояще. И трябва да помним своята история, за да можем да градим бъдещето си. Паметта на Левски почета и държавният глава Румен Радев, като се обърна с послание към българите. Всяко поколение и всеки от нас води своята битка за България. На всеки от нас се пада дял от съдбата на България, дори когато е далеч или когато нуждата го е прогонила от родината. Но успехът зависи, както казва Апостолът, от дружните наши усилия. Българите осъзнахме, че дела трябват, а не думи. Дано водачите на обществото ни осмислят думите на Левски, че интригата спира хода на народната работа. Сега е моментът всички ние с дружните наши усилия да обърнем времето. Министър-председателят също почете Апостола в социалните мрежи. Дела трябват, а не думи. Поклон. Според вице-президентът Иляна Йотова, 148 години след смъртта му, заветът на Левски не е изпълнен. Свободата я имаме, но остава въпросът за вътрешната ни свобода. Доколко сме силни,
доколко наистина народното дело е преди всичко така, както той ни завеща. Доколко наистина сме допуснали достойни българи да ни управляват, така че да бъдем равни с европейските народи. Имаме още много какво да желаем в тази посока и още много да работим. Въпреки че заради пандемията официалните тържества бяха отменени, политици поднесоха цветя пред паметника на Левски. Поклон на апостола. Наш дълг е обаче да сбъднем мечтите му и идеала му за България. Ако изпълним идеала му, това ще е най-голямото признание за делото му и гаранция за добруването на народа ни. Да се видим още веднъж глава в почет на апостола, както всички го наричаме, и както е за нас той, и да се опитваме по-голяма част, дай Боже, всички неща, които ни е завещава, да ги въплащаваме в реалността. Регистрирани за предстоящия парламентарен вод партии и коалиции също почетоха паметта на апостола. Според главния прокурор и вътрешния министър, ако спазваме заветите на Левски, България ще бъде една по-добра държава. Винаги е било трудно да спазим заветите на апостола, но единствено сигурно е, че ако ги спазваме, ще живеем по-добре и ще сме по-добри. И ще има една по-силна България. Не този ден, всеки ден трябва да се сещаме за неговите дела и да сметем глава. Прощавай, горо, не де ти плака, весело черно мен утре чака. Такава беше атмосферата в София и в Бургас почитат паметта на Левски. Там е колегата Давид Сухнаров. Давид, към теб. Здравейте, в този момент преминава и факелното шествие, което е в памет на апостола за свобода по повод 148 години от смъртта му. Проявата от няколко години се е превърнала в традиция за Бургас. Шествието започна от сградата на община Бургас, премина през централната пешеходна улица Богориди и завършва ето точно в този момент пред паметникът на апостола в Морската градина, където всички участници ще могат да поднесат венци и цветя. Това от тук за сега. Давид Сукнаров от Бургас. Сега към другите теми от деня. Започна разпределянето на антиковид ваксините към личните лекари. Това съобщиха от Здравната каса. Оттам напомниха, че за всяка поставена доза на личните лекари ще се заплаща по 10 лева. Стартът на четвъртата фаза от вакцинационния план започна преждевременно днес в столичната болница Пирогов заради отлив на желаещи от предишните две фази. Междувременно на работно съвещание премиерът Борисов разпореди паралелно с четвъртата фаза от вакцинационния план да се осигури зелен коридор за всички желаещи да се вакцинират, докато хората от приоритетните групи се колебаят. Опашки от желаещи за вакциниране се извиха днес пред Пирогов. Хората, които се бяха записали предварително, се редяха на една опашка, а останалите на друга, но далеч по-дълга. Исках да се вакцинирам свободно. Да. На 72 години съм, обаче опашката е жестока. Така е на няколко места. Ще се редите ли? Няма да се реда, разбира се. Нормално, всичко беше много спокойно. Тук проверяват какво е кръвното, проверяват каква е температурата. Предполагам, че за да се подсигурят евентуално, ако има някаква потенциална опасност. До края на седмицата всички, които попадат в първите 4 фази от националния вакцинационен план, могат да се вакцинират с AstraZeneca в болницата за спешна помощ. Включително хора над 65 години, както и лица с хронични заболявания. Желаещите да се запишат могат да го направят на място в един от 5-те пункта или по телефоните, които са изписани. Паралелно с това ще продължи и имунизацията на хората от втора и трета фаза. Два кабинета от всичките общи 5 се намират на територията на медицинския център, отделени са от другите дейности на центъра. В тях се извършва имунизация на втора и трета фаза и от днес сутринта с разрешение на РЗИ започваме имунизация на четвърта фаза. Това са пациенти над 65 годишна възраст и с хронични заболявания.
За да бъдете вакцинирани в Пирогов, трябва да носите лична карта, пожелания и документи за придружаващи заболявания. Преди вакцинирането попълвате информирано съгласие за вакцинация. Вакцинирането пред Пирогов ще продължи до края на седмицата от 8.30 до 17 часа. Тази сутрин и при Трези и Пловдив се изви опашка от чакащи да се вакцинират. Някои чакаха за първа доза на ваксината на AstraZeneca, а медици за втора доза с Pfizer. Имунизации се правят и в още 20 кабинета в ДКЦ-тата и болниците в града. Успяхме да се убедим взаимно, че цялата фирма трябва да сме вакцинирани, за да може да има спокойствие във фирмата, за да може да има спокойствие за хората, с които общуваме. На заседание на Националния оперативен щаб премиерът Борисов поиска ускоряване на вакцинациите у нас. Искам по 10 000 минимум на ден да се вакцинират, за да може тези стотици милиони, които дадохме за вакцина, да не стоят по складове, или да се бавим и да чакаме някой, всеки, който желая да бъде вакциниран. Следващата седмица очакваме нови 180 000 дози от трите разрешени за употреба ваксини, а информацията, която имаме за месец март от производителите и от Европейската комисия е за поне 500 000 дози, което позволява да бъде стартирана и четвърта фаза от националния вакцинационен план. Общо 318 са пунктовете в цялата страна, в които ще се правят вакцинации срещу COVID-19. Дисциплинарно уволнение заплашва полицаите, участвали в нерегламентираното парти край Сандански преди дни. След приключването на предварителната проверка установено, че четирима служители на областната дирекция на МВР в Благоевград са извършили тежко нарушение на служебната дисциплина. За това нарушение е предвидено най-тежкото дисциплинарно наказание – уволнение. Започват дисциплинарни производства срещу всички полицаи, присъствали на празненството. Отрези и Благоевград също ще глобят участниците в партито. Равносметка на доверието в институциите в края на мандата според проучване на Gallup International. Ниски нива на доверие в правителството и в парламента. Кабинетът завършва мандата си с 19% доверие, а парламентът с 14%. Това са едни от най-ниските резултати през последното десетилетие, уточняват от Gallup. Ако изборите бяха днес, 7 са формациите, които биха попаднали в парламента, като за две от тях кампанията ще е решаваща. Коалицията ГЕРБ-СДС е на първо място с 25,8%, следвани от БСП с малко над 20%. Отчита се малка разлика между Има такъв народ и ДПС. Останалите формации, които биха влезли, са Демократична България, формацията Изправи се, мутри вън и ВМРО. Данните са от проучване лице в лице, проведено сред 1011 пълнолетни българи между 4 и 12 февруари. Цялото изследване може да видите на сайта ни bnt-news.bg. Енергийният министър Теменужка Петкова днес отговори на парламентарно питане на БСП. Тя обясни, че интерконекторните газови връзки между България и съседни страни са приоритет. Напомни, че газовата връзка с Румъния е факт от ноември 2016 година. Обясни, че заради пандемията проектът с Гърция има забавяне, но до края на годината ще бъде завършен. Газовата връзка с Сърбия пък се очаква да е готова през 2022 година. Много отдавна се говори в България за изграждане на междусистемните връзки със съседните на нас страни, но много дълги години нито една междусистемна връзка не беше изградена и вие много добре знаете и помните това. Тези интерконекторни връзки са изключително важни за нас и ние трябва да ги построим, защото това е в интерес на България, в интерес на нашата сигурност и в интерес на българските потребители, които благодарение на тази инфраструктура ще получават природен газ на конкурентни цени. Влад Тенев, изпълнителен директор и съосновател на приложението за борсова търговия Robinhood, се извини на клиентите и нарече неприемливо случилото се около кампанията за търговия с видеоигри GameStop. Тенев беше изслушан от Комисията за финансови услуги към Долната камара на Американския конгрес. Какво още каза българинът? Вижте. Повече от 5 часа продължи изслушването на Влад Тенев по казуса GameStop. В началото той обясни целите и мисията на приложението за търговия с акции. Мисията на Robinhood да либерализира финансите е от огромно значение за мен. Приложението ни позволява на хора с всякакъв статус да инвестират. Не се изискват минимум средства по сметка, комисионните са нулеви. Тенев поясни, че компанията му не играе в полза на хедж-фондовете и Уолл-стрит и че са взети мерки съобразно съществуващите пазарни регулации.
Случилото се е неприемливо за нас. Към клиентите ни съжалявам и се извинявам. Моля ви, знайте, че правим всичко по силите си, за да сме сигурни, че това няма да се повтори. Заедно с Тенев на въпроси отговаряха колегата му от платформата Reddit и двама менеджери на хедж фондове. Робин Худ спомогна за взривообразен ръст на цената на акциите на веригата за видеоигри и други компании в вреда на хедж фондовете от Уолл Стрийт. В края на януари обаче Робин Худ ограничи закупуването на най-вариращите акции, което изпрати цените надолу. Решението, което практически е в полза на хедж фондовете, разневи дребните инвеститори. Роувърът на НАСА изпрати две снимки от повърхността на Марс, часове след успешното си приземяване на червената планета. Това е петият марсоход, изпращан от Американската космическа агенция. Целта е да се търсят следи от живот и да се проучи възможността за оцеляване на хората там. За първи път заедно с него е изпратен малък хеликоптер, който трябва да заработи в рамките на месец. Бурна радост в центъра за контрол на полета до LA. След няколко години работа, 7 месеца полет и 7 минути на ужас до стъпването на Марс. Приземяване по конец, точно в предвидения час, 22:55 българско време. 9 години след приземяването на Curiosity по същата технология, НАСА повтори успеха си. Кацането е най-трудната и рискована част от мисията. Провалът е възможен във всеки миг. Атмосферата на Марс е изключително разредена. Всъщност тя е по-малко от 1% в сравнение с Земната. И за да може да се забави един космически апарат, който пътува при влизането в атмосферата с 15-16 хиляди км в час до 2-3 км в час, колкото е скоростта при кацане, е невероятно предизвикателство. Perseverance имаше огромен парашут с диаметър повече от 20 метра, но въпреки това, това не е достатъчно. Трябваше да се включват и допълнителни ракетни двигатели с обратна тяга. Но това не е единствената трудност. Времето, за което достига сигнал от Земята до Марс, е 11 минути в едната посока. Което означава, че дори да разбере наземния контрол, че нещо не е наред, че нещо в телеметрията показва проблем или отклонение, на практика те могат единствено да стоят и да констатират. Марс е във фокуса на усилията на всички големи космически сили. Още от времето на кацанията и на полетите към Луната, идеята на големите умове за тези постижения, като Сергей Королев, като Фон Браун, винаги е била Марс. Всъщност Луната е разглеждана просто като междинна стъпка към голямата цел, която е Марс. Така че интереса не е отскоро, бих казал, но по-скоро може би стигнахме момента, в който да се опитаме да го осъществим на практика. Президентът Джо Байден поздрави екипа в Твитър. Поздравления за НАСА и за всички, чиято усилена работа направи това историческо кацане възможно. Те още веднъж доказаха, че със силата на науката и американската находчивост нищо не е отвъд възможното. Сега остава да чакаме резултатите от работата на Perseverance. Приземяваме се обратно на земята с новина от спорта. Обединение между ЦСКА София и ЦСКА 1948 е невъзможно. Категоричната позиция изрази изпълнителният директор на тима от Българска армия Пламен Марков. Треньорът на ЦСКА София Бруно Акрапович пък не скри надеждата си, че Гриша Ганчев ще размисли и ще продължи да стопанисва клуба. Евентуално обединение между двата клуба не кореспондира с действията на Марков от последните години, подчерта самият изпълнителен директор на тима от Българска армия. Отдавна сме избрали, съм избрал кое е ЦСКА, истинското. 5 години вече и половина участвам в управлението на този клуб и никога пред мен, а пък и пред ръководството не е такъв, стоял такъв въпрос за обединение с новия клуб. Марков се надява отборът и Бруно Акрапович да продължат да работят със същия плам и отдаденост. Самият треньор успокои червената общественост, че играчите до момента успяват да се абстрахират от трусовете в последните дни. В крайна сметка тази ситуация не е по-лоша от всичко, което ми се е случвало в живота. Този момент трябва да отмине. Моята работа е да вдъхна увереност и спокойствие на играчите. Разбира се, всички се надяваме на положителна развръзка. Каквото и да се случи, ЦСКА ще си остане най-големият отбор в България. Бих казал на собствениците да се върнат на работа и да почнем да работим ЦСКА да стане дори още по-голям клуб. Да ЦСКА става още по-голем, що ме е. В контекста на управленската несигурност, утре в ЦСКА предстои както общо събрание, така и матч от първа лига. Червените ще бъдат за първи път без Алисол в редиците си, а липсата му по всяка вероятност ще бъде запълнена от новото попълнение Жорди Кайседо.
Започва предаването още от деня с Надя Обратенова. Довиждане!